Здравейте, малки приятели! Аз съм умната лисичка и днес ще ви разкажа за 4 сезона, които срещаме в природата. Готови ли сте за нашето приключение? Първият сезон е пролет. Този сезон пробужда природата след студената зима. Дърветата цъфтят, пеперудите летят, а пчелите събират нектар за меда си. Пролетта е време за нови приключения и игри на открито. След пролетта идва лятото. Лятото е времето за слънце, море и забавления. Време е за много безгрижни игри с пясъчни замъци и морски вълни. След лятото идва есента. Есента е време за промяна в цветовете на природата. Листата падат от дърветата, птиците отлитат на юг, а децата събират кестени и шарени листа. През есента също така обуваме гумени бутуши и скачаме весело в локвите. Накрая идва зимата. Зимата е сезонът на студ и сняг. Децата правят снежни човеци и снежни ангели. Зимата е сезонът на снежни забавления и коледните празници. А сега една забавна игра. Коя картинка свързвате с пролетта? Точно така, цъфналото дръвче. Коя картинка свързвате с лятото? Правилно, морето. Коя картинка свързвате с есента? Да, дървото с падащи листа. Коя картинка свързвате с зимата? Правилно, тази със снежния човек. И така, мили приятели, това беше нашата приказка за сезоните. До нови срещи!